Здравейте и добре дошли в днешния епизод на подкаста Shine. Аз съм Стефан и с мен е Дани, с която ще обсъдим темата за правата на човека и ценностите на Европейския съюз. Здравей, Стефан! Между другото, Shine е готино име за подкаст. Shine като блясък, като блестиш като слънцето. О, да, може да се направи такава връзка, тъй като с това предаване се опитваме да изведем на преден план много важни теми. Но всъщност това е нещо като акроним, произлизащ от нашата мисия Shaping the Future of Europe, оформяне на бъдещето на Европа. Това ни води и до същината на нашия разговор. Бъдещето на Европа, което може да бъде застрашено, ако определени ценности не бъдат спазвани. Точно така. Както много от нашите слушатели знаят, Европейския съюз е международна организация, която насърчава политическото и икономическото сътрудничество, за да гарантира мир и просперитет за своите членове след разрушенията, причинени от Втората световна война. За да постигне това, Европейския съюз действа в съответствие с определени ценности. Те са пътеводната светлина на организацията, ако им позволиш да се позова на блестящите метафори, за които току-що говорихме. Да, разбира се. Какви са тези ценности? Можем ли да ги разгледаме по-подробно? Човешкото достоинство е една от тях. Тя гласи, че всеки човек заслужава достоинство и трябва да бъде уважаван за това, което е. Не по-малко важно е равенството. Всички граждани на страните от Европейския съюз са равни пред закона. Ако извършиш престъпление, няма да има значение дали си известен инфлуенсър в Инстаграм, студент, изпълнителен директор на голяма корпорация, строителен работник, инженер или член на малцинствена група. Ще бъдеш подведен под отговорност и преследван съгласно същите процедури и правила. Освен това, никой не може да бъде дискриминиран на основата на пол, цвят на кожата, религия или други лични характеристики. След това стигаме до нещо, което съществува от древни времена. Демокрацията. Чакай малко, демокрация. Това е по-скоро система на управление, нали? А Европейския съюз не е държава или пълноценна федерация. Вярно е, но Европейския съюз е изграден върху демократични принципи. Гражданите могат да гласуват на изборите за Европейски парламент и дори сами да се кандидатират за пост. Когато гласуват собствените си страни, те също помагат да се реши кой ще се присъедини към важни органи на Европейския съюз, като Европейската комисия и съвет. Така че те имат думата за това как функционира Европейския съюз. Супер! Тук също има разделение на властите, както в повечето демокрации. Европейския парламент създава закони, нали така? Точно така. Парламентът е законодателната власт. После идва ред на Европейската комисия, която е изпълнителната власт, нещо като правителството на Европейския съюз. И съдът на Европейския съюз, който е съдебната власт. Всъщност съдебната система на Европейския съюз се състои от две части. Съдът на Европейския съюз, който разглежда важни въпроси като тълкуването на законодателството на Европейския съюз и разрешаването на дела срещу държави или институции. И Общия съд, който разглежда дела, заведени от граждани, предприятия или организации. Това е основната идея, така или иначе. Добре, нали точно тези съдилища помагат за защитата на върховенството на закона? Оцели в десятката, защото това е друга ценност, която заслужава нашето внимание. Това означава, че действията на Европейския съюз не са случайни или просто измислени на тайни срещи от неколцина влиятелни хора. Напротив, всяко действие е прозрачно, тъй като се основава на договори, които са били доброволно и демократично договорени от всички държави члени. А можеш ли да ми разкажеш малко повече за тези документи, договорите и защо са важни? Тези договори очертават целите на Съюза и правилата, според които функционират неговите институции. Подробно са описани и процесите на вземане на решения, паричната политика и спецификите на отношенията между държавите членки Европейския съюз. Дори ценностите, които обсъждаме сега, могат да бъдат намерени не в един, а в два официални документа. Хартата на основните права на Европейския съюз и договора от Лисабон. Ако помислим как демокрацията и върховенството на закона засягат нас, хората, които живеем в Европейския съюз, можем ли да кажем, че те спомагат за защитата на личните свободи, както свободата да изразяваш мнението си, свободата да се събираш групи или свободата да изповядваш религията, която желаеш? Разбира се. И бих добавил още няколко важни права. Правото да се ходи на училище, правото на достъп до информация, правото на неприкосновеност на личния живот и правото на собственост. Заедно с посочените от теб свободи, те съставляват друга ключова ценност на Европейския съюз – свободата. Но свободата не се отнася само до това, което можем да кажем или в което можем да вярваме. Тя включва и правото да се движим в рамките на Европейския съюз, да живеем където пожелаем и да пътуваме свободно между страните. Мога ли, например, да потърся работа и да ходя в университет държава членка по мой избор? Разбира се, много университети улесняват кандидатстването на студенти от Европейския съюз, защото искат младите хора да откриват нови възможности, да научават нови неща и да намерят своята страст. Много хора се преместват и заради работа. Може би са намерили чудесна работа или просто искат да опитат нещо различно. Освен това, Европейския съюз подкрепя повишаването на квалификацията, което означава, че помага на хората да придобиват нови умения чрез програми като Erasmus+ и пак за умения, курсове за обучение и учене през целия живот. По този начин все повече европейци могат да си намерят страхотни работни места. Така че ако мечтаната работа не е налична там, където живееш, не се отказвай.
Провери платформите за работа на Европейския съюз. Има много възможности. И не забравяй, ние сме свободни да работим във всяка страна от Европейския съюз, която се нуждае от нашите умения и талант. А това също е и чудесен начин да се преоткрие нова култура, да се научи друг език и да се създават нови приятелства. Точно така. Това са някои от нещата, които бих взела под внимание, когато решавам дали да се преместя в друга страна за да работя. Така, да обобщим накратко ценностите на Европейския съюз, за които говорихме до сега. Човешко достоинство, равенство, върховенство на закона, свобода и демокрация. Пропускам ли нещо? Да, всъщност зачитането на човешките права. Може да изглежда очевидно след всичко, което обсъдихме, но е много важно да го подчертаем. Всъщност той е основата на всички други ценности. То обхваща много неща, като защита от дискриминация на основата всъщност на пол, раса, религия, увреждане, възраст или сексуална ориентация. То включва също свободата да не бъдем подлагани на изтезания, робство, правото на личен живот, правото на мирни протести, правото на достъп до правосъдие и дори правото да се кандидатства за убежище. Да, разпознаването и защитата на тези права е ключово за изграждането на мирно и справедливо общество. Но реалността е, че все още виждаме случаи, в които правата на хората се нарушават. Като дискриминацията в обяви за работа, омразни коментари в TikTok или в Instagram, или несправедливи административни бариери, когато някой се опитва да работи всъщност или да учи в друга страна. Какво могат да направят хората, ако се сблъскат с това? За съжаление, нарушения на човешките права се случват дори в място като Европейския съюз, където всичко се основава на сътрудничество и справедливост. Ако някога почувствате, че правата ви са нарушени, можете да предприемете действия. Наистина ли? Можеш ли да ни разкажеш какви стъпки трябва да се предприемат? Първата стъпка обикновено е да се свържеш с съответните национални органи, като омбудсман, комисия за борба с дискриминацията или да се обърнеш към съда. Ако това не помогне, а случаят засяга основно право, защитено от Европейската конвенция за правата на човека, може да го отнесеш до Европейския съд по правата на човека в Страсбург. Но преди да направиш това, е важно да провериш дали случаят отговаря на изискванията. Как така на изискванията? На уебсайта им има списък за проверка, много лесно се намира. Освен това, ако се сблъскваш с проблеми като, например, че дадена държава членка не признава правото да живееш, работиш или учиш свободно в Европейския съюз, можеш да използваш Solvit. Това е безплатна онлайн услуга, която помага на гражданите на Европейския съюз, когато държавите не спазват правилата. Много е удобна. Казваш, че мога да подам жалба с телефона си. Абсолютно. Започваш с избора на услугата, от която се нуждаеш. Съвет за правата в Европейския съюз или разрешаване на проблем. И след това следваш няколко прости стъпки, за да попълниш формуляра за жалба. Целевия срок за разрешаване е около 10 седмици. Това е доста удобно, изобщо не знаех за тази услуга. Много е полезна. Мислиш ли, че можеш да покажеш линка някъде? Разбира се. Ще включим линк в описанието на епизода. Чудесно. Има и други начини да изразиш мнението си, ако смяташ, че нещо не е наред. Например, ако не си доволен от начина, по който институциите или органите на Европейския съюз се справят с даден проблем, или ако забележиш по-голям проблем, който ти се струва несправедлив, можеш да се обърнеш към Европейския омбудсман. Ако жалбата ти се отнася до начина, по който дадена страна от Европейския съюз прилага законите на Европейския съюз, например, ако не прилага правилно дадено правило, можеш да го съобщиш на Европейската комисия. А ако искаш да предложиш промяна в законите на Европейския съюз или да изразиш загриженост за нещо, което се случва в Европейския съюз, можеш да подадеш петиция до Европейския парламент. Това е достъпно за всички граждани и организации на Европейския съюз. Само не смятай тези инструменти за безсмислени. Всъщност те са наистина ефективни. Те често водят до санкции или решения, които разрешават проблема по-бързо, отколкото би очаквал. Не трябва да забравяме, че имаме устройства за излъчване в джобовете си и ги използваме, за да разпространяваме информация за нарушение на правата на човека и опити за подкопаване на ценностите на Европейския съюз. Разбира се. Когато сте свидетели на инцидент или попаднете на нещо тревожно в интернет, документирайте го и го споделете. Създаденото съдържание не само ще привлече внимание към проблема, но може да бъде използвано и в подкрепа на подадената официална жалба. Така че бъдете бдителни и действайте. Става въпрос за нашите права. Мисля, че нямаше как по-правилно да го кажеш и това е най-подходящия начин да приключим нашия разговор. Благодаря, че слушате този епизод на подкаста Shine. Очаквайте следващото предаване, което ще бъде едно вълнуващо пътуване, защото с Дани ще обсъдим инструментите за активно гражданство и електронно участие. До скоро!